Обзалагам се, че някои от вас, които тепърва обзавеждат жилище, вече са се спряли на зелена кухня. И ви разбираме напълно. Този цвят е тотален хит в момента. Но когато го избирахте, помислихте ли и за останалия интериор в стаята? Какви цветове ще изберете и как ще ги комбинирате? Ако още нямате представа, ето малко насоки. Най-доброто допълнение към кухня с зелени нюанси са неутралните цветове. Като например нюансите на кафяво, кремаво, капучино, бежово, слонова кост и дори светло-сиво. Те създават спокоен и хармоничен интериор и позволяват на зеленото да изпъкне, без да натоварва пространството. Зеленият цвят се комбинира прекрасно с дървесни тонове. Например дъб, орех, светъл бук. Така се получава една елегантна, но уютна визия, която стои модерно, но естествено. За дамаската на дивана клиентите най-често избират отново светли неутрални цветове. Особено ако стаята е малко по-тъмна. Това са например светло-сиво, пясъчно, бежово. Тези цветове се връзват както с зеленото, така и с дървесните елементи в интериора. Това обаче в никакъв случай не означава, че не може да сложите, например, тъмно-сив или тъмно-зелен диван или друг нюанс на зеленото, който да е много сходен с този на кухнята. За завесите може да изберете основния цвят от интериора, като например екрил, кремаво, бежово, светло-кафяво или сиво. В зависимост от разпределението и цветовете на останалите мебели, може да комбинирате завесите с някои по-големи мебели, като например дивана или трапезните столове. А ние сме от Дежероса и при нас ще откриете над 200 мостри с плотове за пердета и завеси в най-различни цветове, текстури и десени. Част от тях разгледайте онлайн на degerosa.com, а всички останали в магазина ни в град Варна, на улица Прага 7. А ако това съдържание ви е било полезно, може да ни последвате за още.